господин Димитров и учителя мой господин Светин. По усмивките ви разбирам защо. Наистина, когато започнах работа при Пътна полиция, това беше човекът, който ми даваше най-ценните указания какво се прави в Пътна полиция, за което съм безкрайно благодарна. Един от уроците, които той ми даде, урокът беше, когато съм на такива събирания, да не съм многословна и да не забъркам журналистите с много цифри. Днес цифрите, които съм подготвила, са в есеистична форма. Един стил, който използвам обикновено, когато с Националния фонд за подпомагане на деца, пострадали при пътно-транспортни произшествия, използвам. Но за да може да е нещо, което да ви впечатли по някакъв начин, ще ми позволите наистина да проявя есеистичните си умения, дано да ги оцените и да чуете моите размисли и тези на служителите от Пътна полиция в днешния ден по отношение на статистиката. Благодаря ви, че ще отделите време да чуете тези размисли във връзка с темата, която ни събра днес тук. И съвсем не по полицейски, ако ми позволите, ще ви представя тези данни. Човек се учи цял живот. Един от първите му уроци е да се научи да ходи. Човекът цял живот е в движение. И когато се научи да стои здраво на краката си, търси други предизвикателства. Едно от тях е автомобилът. Днес почти няма семейство, което да няма автомобил. Той се е превърнал в част от живота ни, която ако изчезне за миг, ще предизвика хаос и грандиозни обрати. И човекът дотолкова е свикнал да се държи здраво на краката си, че дори не се замисля като го прави. В същото положение е той и когато е в колата си. Той се движи с нея без да се замисля как го прави. Но дали се държи здраво на гумите и зад волана? Това са част от въпросите.